Близо 10 000 пациента в област Кърджали могат да останат без личен лекар в началото на месец июни тази година. Причината е, че част от общо практикуващите лекари в общините Кърджали, Кирково, Ардино и Черноочене не отговарят на изискванията на Закона за лечебните заведения. Или това са общо 9 джипита, две от които в момента учат и им предстои да се здобият със специалност през месец май. Тоест, 7 общо практикуващи лекари в областта остават без специалност и най-вероятно практиката им ще бъде прекратена. Иначе всички имат удостоверение, но за съжаление само 2 от тях сега виждам, че май месец ще се дипломират, което остават 7. И като сметните горе-долу по 1500 пациента средно на лекар, 10 000 души просто ще трябва да се запишат при друг. От регионалната здравна инспекция са получили уведомително писмо от Българския лекарски съюз, в което изрично се посочва, че всички джипита на територията на област Кърджали, които нямат придобити специалности по обща медицина, педиатрия, вътрешни болести или спешна медицина, ще прекратят дейност на 3 юни. Ами това е окончателният срок. Те са го така визирали тук в писмото, че няма да има. Нали знаете, че винаги може да има някакъв така гратисен период, но аз се съмнявам, защото удължаване този срок няколко пъти, достатъчно дълго време са имали всички да се запишат и да си вземат специалност. За съжаление, не всички са го направили. Една от причините, вероятно, е възрастта на самите лекари. Друга, може би предположението, че изискването ще отпадне.